Синя, ще дам се да караш с колата, защото завърши с 3,50 и си послушам нещо напоследък, кай си дам колата да караш да язовира. Аз ще карам да язовира да сходим на риболов. Аре, първи. Тръгай първа така. Абе, втора леко шеф. 100 километра, ако ще кара с 60, бе! Ама ни карай с 60, бе! Ама изгаси, я бързо изгаси. Прочирал. Какво си правил, че, бе? Те си обувнават! Сине, много си зле, бе. Аз голям простак, защото ти даде да караш колата. Как можах да му дам колата да кара? Аз съм много тъпа. Той малък килеш. Стига, че завърши с... Даже нямаш и пълно 3,50. Трябва да го видим сега. Иначе, ти... Надявам те разчупена. Аз да му дадах. Кой е това, бе? Кой е това, къв това буклук, бе? Аре, сняйте там много късно да си захвана. Абе, идиот. Абе, ти... Какво правиш, бе? Абе, си върви, бе! Абе, идиот, ти ли ще ми кажеш? Само да има казано на 100 дявол майка ти, че... Чакай на мама! Той бе са 100 дявол майка ти, бе са вече не се обичаме. Шлигари. Ти... Ай, по-хубаво ми беше, че си тръгна, защото тати цял ден така лови риба и няма изобщо риба. Чай да го търся това лапи, че да направи пак някоя глупост. Че тогава мени... Няма 30 харесвания. Първам се от тука. Това съм майката.